на дуспата, домакините могат да поведат. 1-0 за Берое Венцислав Христов, 30-та минута. Ето, че първия гол в този двубой падна малко очаквано, след минути, в които Левски изглеждаше малко по-стабилни от двата отбора и произвеждаше по-опасните атаки. Берое отговори с две дълги топки. В първия случай Георги Андонов беше търсен, във втория Венцислав Христов, и в двата случая претенции за дуспи. Един от тях, тези претенции бяха уважения. Ето как категорично Венцислав Христов отбеляза дуспата. Следеше движенията на Пламен Илиев, нападателя на домакините, виждайки, че Илиев избира десния гъл.